кабели. Сложни инсталации. Забравете за това. Соларна камера RobiCam за непрекъсната сигурност. Мощен соларен панел и огромен капацитет на батерията. Соларен панел с мощност 3,8 Вт и масивна батерия от 15 000 мАч. Тази камера е създадена да работи непрекъснато дори в облачно време. Надежна и издръжлива в екстремни условия. С своята водоустойчива конструкция IP66 тази камера е проектирана да издържи на тежки атмосферни условия, работейки при температури от минус 30 до плюс 55 градуса. Тази камера не само засича движение с висока точност, но и предава и приема аудио, позволявайки ви да комуникирате с всяка точка на своя имот. Изпраща светкавични известия с снимка. Купи сега и посети нашия сайт.